راقب شهر Садра Сирлем Рилах Любдата Мелисаня в Кахо Каули. Ассаламу алейкум! Днес ще говоря за името на Аллах Ал-Гани. То се споменава 18 пъти в Корана и се превежда като всебогатия, също така пребогатия и самодостатъчният. И действително Аллах е самодостатъчен. Той няма нужда от абсолютно нищо и от абсолютно никого, за да съществува. Той няма нужда от нашите молитви, от нашите ибадети и от каквото и да било свързано с нас хората, за да съществува и за да пребъдва. Докато ние хората се нуждаем за всяко нещо от Аллах. Всяка нужда, която имаме, Аллах може да удовлетвори. Дори следващата глътка въздух, тя идва благодарение на Аллах Субханаху ва Тааля. И ние не бихме могли да живеем и да съществуваме на тази земя без позволението и благоволението на Аллах. Както казах, това име на Аллах се споменава 18 пъти в Корана. Ще ви прочета един от аятите, в които се споменава. Това е в 47 сура, 38 аят. Казва се следното. Ето, вие сте онези, които са позовани да раздават по пътя на Аллах. Но сред вас има скъперници. А който е скъперник, той само спрямо себе си е скъперник. Аллах е всебогатия, вие сте бедните. И отвърнете ли се, той ще ви замени с други хора и те не ще бъдат като вас. Субхан Аллах, от тук наистина можем да извлечем нещо наистина много важно, свързано с това име на Аллах. Че той действително е всебогатия и той е този, който ни дава богатството на нас, на хората на този свят. И затова Аллах желае това богатство всъщност да бъде раздавано, защото то не е наше. Въпреки че си мислим, че ние сме го получили с нашия труд и с нашите усилия, той идва при нас благодарение на Аллах. Колко много хора има по света, които се трудят от сутрин до вечер по 12, по 15 часа, но изкарват жълти стотинки, изкарват дори недостатъчно за собствените си нужди, за собственото си препитание. А колко хора има, които са толкова богати, че дори до края на живота си да не работят, те ще могат да се препитават и то богато и охолно. И от това можем да си направим извод, че действително това понякога наистина не е свързано само с труда, който полагаме и с това, което правим от нас самите, а е свързано с това, което Аллах е решил да даде на хората. И когато той дава богатство на хората, както виждаме в Корана, той ги призовава да раздават от това богатство, за да не се получава именно това несъответствие. Някои хора да работят, а да живеят мизерно, докато други да охолстват. И ако наистина всички хора спазваха този закон на Аллах Субханаху ва Тааля, то нямаше да има такива хора, нямаше да има бедни хора, които да страдат, въпреки че работят и въпреки че се опитват да се припитават по някакъв начин. Затова нека да бъдем и ние като Аллах Ал-Гани, да раздаваме от своето богатство, от своето припитание, от това, което Аллах ни е дал, защото това е което Аллах иска от нас. Когато Той ни благослови с някакво богатство, то ние да раздаваме от Негово име и по Неговия път. А също така и да не забравяме, че Аллах няма нужда от това нещо. То е за наше добро. Когато ние раздаваме заради Аллах, то ние ще получим още повече от Него. И не само на този свят, а и в ахирета, иншаллах. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатуху.